хора, неща и сърцете ти се размаза. Така, Мария, ако тръгнеш така да галиш, почва да рита и да хапа. И си е такава от бебе. Тя не може да играе нормално да се погали, тя трябва да хапа и да драсне. Иди цункай сега, Чико, айде. Марине, къде е Чико?